Здравейте, приятели! Днес пак ще звъним на номера, но обаче с моята приятелка, понеже тя не е тук, затова по телефон говорим. Кажи здравей на хората, бе! Ехо! Какво? Кажи здравей на хората! Здравейте! Така, сега, казвай номер. Така, 088 088 666 3 шестици. Да, и 3 осмици. 666 888. Не, Набраният код е грешен. Грешен е. Не съществува. да, ти не ме изчака да го довърша. 0888 0888 666 666 011. 011. Не дига. Добре, само да намеря един друг и ще ти го кажа. За една секунда. Значи следващия е 089 089 396 396 03 03 92. Това, 92. това е номер на спам. Спам ли? Да, на спам. Защо ми го даваш, ма, да ми навърти сметка ли? Ти знаеш ли какво е спам, ма? Не. Искаш да ми навъртиш сметка, дай друг номер. Добре, тук са 5 непознати номера и не са спам. 0877 087. 957 М? 0877 Да.